години наред – и в опозиция, и в управление, сме се опитвали да прилагаме такава политика, тоест сме прилагали, а не опитвали. Ще Ви подкрепим в чл. 9 за увеличаване на максималния осигурителен доход като източник на приходи за увеличение на пенсиите. Също многократно и сме го правили, и сме го предлагали, когато сме били в опозиция. Но малко ме изненадва Вашата позиция сега и ми изглежда непоследователна. Защото в рамките на досегашния кабинет, в който сте в оставка и Вие подкрепяте, само преди една година приехте онази велика пенсионна реформа, която щеше да доведе до увеличение на пенсиите. И тогава не поставяхте тези въпроси. Напротив, радушно се прие цялата пенсионна реформа, която се предложи от кабинета Борисов. Какво се случва, че сега изведнъж се отмятате от тази реформа и предлагате друг подход за увеличаването на пенсиите? Казвам го със самочувствие, защото това, което сега предлагате, ние винаги сме го правили и предлагали, когато сме в опозиция. Вашата обаче позиция е малко противоречива.